Думата на български как бихме го нарекли? Дарение. Точната дума е дарение, да. На дарения. И ние ги наричахме на шега волни пожертвования. Защото тая дума е много смешна, това словосъчетание. И с парите си, с тези пари сме си ремонтирали така инструментите, които са за ремонт, и сме си купували нови. Голяма част от инструментите ни са купени по този начин, с събрани от общността пари. Продължаваме по същия начин. Сега предстои да си купим мелодика. Супер. Да. Имаме едно детско акордионче. То малко наподобява на мелодика. Да, това е един бразилски инструмент, много интересен, който прави, инструмент за самба, който прави много интересен звук. Имаме бас-китара. Да. С дилей, която вкарва един дъб елемент. Супер. Това са така известните Rain Sticks. Имаме едни африкански инструменти, които се наричат каримба, или в оригиналния вариант се нарича мбира. Това са, още ги наричат там пиано. Пиано, което... Между другото съм донесъл това, което едно подобно. Супер, я да го видим. Това е... Това е... Прилича ми на кухненски. Африкански инструмент, който е произведен в Германия. Тоест африканска интуиция с германска точност. Всъщност това представлява самия инструмент. Това са метални пластинки, които с палец се докосват и дърпат. Това в случая немската... Много добре изглежда направено. Да, значи това е резонатор, който усилва звука. Прави го доста дълъг. Сега мога да демонстрирам малко какво... Супер! Тайно се надявах. Много е магично. И сега. Малко нарушихме правилото да не го запечатваме на видео, но нищо.
Струва си с цел за привличането на... това е началото на лайф транса.